Не разбирам отдавна за какво ли се мислиш. За герой, вероятно, от любовен роман. Дон Жуан да играеш, така ти се иска, а пък всъщност си само Иван. И защо се стараеш, не ти ли е ясно? Посивял си изкучен като празен екран, а мансардата с блянове вече е тясна. Тя отдавна е само таван. Иване, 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 спасение няма, щом си с пръстен към мен прикован. Иване, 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 спасение няма, щом си с пръстен към мен прикован. И какво да направя? Вече 9 години с теб делим обехтелия сватбен диван и редовно претопляме чувства истина ли на котлона с един реотан. И какво ми остава? Да тръщна вратата, да избягам от този панелен капан. Но така ли си бяга човек от съдбата и от своя единствен Иван?